The point I'm making is Germany is becoming a normal European country in the sense now that it's feeling that it has a need for other European countries to help out, to rally around the table and say, we look at this challenge of migration as a joint European one, because the solution is not one that Angela Merkel can decide with her cabinet in Berlin. Berlin is Germany is a very powerful country, but Germany is also embedded in the European Union and into the Schengen arrangements and into the free movement that has been established. So of course that puts limitations to what can be done. My fear is that if Europeans are not able, and I know Germany has been rather isolated on many of those things, if we are not able to pull together and to make this a joint endeavor and a joint approach, then we will see countries increasingly playing a national card simply because they have to. This is a moment where Europeans have to carefully consider not only the facts but also consider what a lack of joint action would mean, what it would mean for countries that really need a solution to problems. They might be going it alone. Is that in the interest of the Union? I do not think so. Is that necessarily in the interest of individual member states? I have my doubts as well. I just want to suggest that this is really a formative time for what's happening in my country, for its future orientation within the Union, for its European foreign and security policy, and for the Union as such. I do not think a joint European solution is possible because in the EU very few countries are affected. I was in Poland. You know, the Polish government looks at this as an ideological issue. It's not a practical one. Nobody comes to Poland. Same, you know, we have a president in the Czech Republic who goes to anti-Islamophobic demonstrations this week, or last week. We have a prime minister in Hungary who builds his career on creating fear of Muslims. Everybody wants to end the situation where the borders are wide open and uncontrolled. The problem is not there. The problem is, how do you achieve that? So if people tell you, if Viktor Orban tells you, let's close the borders, and then he doesn't explain how, you can dismiss it as the cheap populism that it is. So what is needed is that those countries that are concerned, Turkey, Sweden, Austria, and others, perhaps Bulgaria, symbolically say, we are going to form a coalition of willing states, and we're going to offer Ankara a clear deal. You take back the people who reached the Greek islands, implement the readmission agreement, so we have control in the Aegean, and we will take back a set and clear number, a contingent of people whose identity we know. They will be whole families, so this issue of family reunification is clear. They can be the vulnerable groups. And the end result is that we actually do something which is fair. We are sharing the responsibility for the biggest humanitarian and refugee catastrophe in the world today. Това, което е много важно по отношение на тази бежанска вълна, и тогава, когато говорим за солидарност и за това открита ли Европа, закрита ли е, каква е, все пак нека да имаме предвид, че не можеш да отправиш открита покана към всеки, който не го мързи да дойде в Европа да тръгва, и след това да търсиш солидарност. Първо търсиш солидарност и след това отправяш покана. Реда е този, логичния според мен, и етичния, ако говорим за морал и за солидарност. Да имаме предвид и обстоятелството, че тази покана на практика генерира огромна надежда сред десетки милиони хора, които казват, Европа ни иска, и те тръгват. Тук се завърта цялата мрежа, много често криминална мрежа на каналджии, на задкулисни фактори от всякакъв порядък, на политически фактори и така нататък, която започва да поддържа, да обслужва и да печели от тази имиграционна треска. Още веднъж искам да подчертая, солидарност да, но при предварително уговорени правила, при предварително уговорено съгласие. Не отправяне на покана, генериране на имиграционна истерия и оттам нататък претенции за солидарност. Разговора за това как се държи Европейския съюз е важен за страна като България, защото тя е малка страна. Една малка страна много по-трудно се справя с големите проблеми, отколкото други. Това, че сме малка страна, обаче има и крие в целия този процес и риска, именно
България да бъде изтласкана в една периферия по отношение на взимането на всякакви решения, включително и на такива, свързани с нейната сигурност и с нейния суверенитет. И моите 3 точки са за това какви са рисковете и как те могат да бъдат използвани като възможност. Първият риск за България е риска от допълнителната маргинализация по отношение на Европейския съюз, но и въобще по отношение на случващото се в Европа и около нея. Втория риск е риска от ерозият на институциите, и тук говоря за институциите вътре в страната. Третия риск е регионалната фрагментация. България не трябва да забравя, че ние се намираме където се намираме и че това е един регион, в който омразите не са умряли, в който институциите продължават да са слаби и в който външни фактори имат голяма възможност за влияние. Имайки предвид тези 3 риска, и може би защото ние работим основно със средствата на външната политика, ми се струва, че може би трябва да се замислим и за това, че външната политика престана да бъде лукс, започна да се превръща в необходимост. И за малки страни като България съществуването на общи европейски действия във външната политика стават все по-належащи.